Парамагнитната лаборатория е част от департамент геофизика към Националния институт по геофизика, геодезия и география по БАН. Лабораторията съществува повече от 60 години и функционира и до сега без прекъсване, като най-общо казано ние изследваме магнитните свойства на естествени материали от заобикалящия ни свят, като например скали, седименти, почви, различни антропогенни материали. Ето защо основните научни направления в нашата лаборатория са различни по своя характер, като включват археомагнетизъм, който се занимава с изследване на магнитните свойства на останки от археологически материали от горяла глина, магнетизъм на почви и седименти, палеоклиматични реконструкции, обхващащи периода за последните около 800 000 години, оценка на антропогенното замърсяване чрез използване на магнитни методи, както и определяне на температурите на изпичане на археологически останки от керамика и опожарени материали от древни жилища. Археомагнетизма е най-старото направление в работата на палеомагнитната лаборатория. Като ръководител на това направление е доцент Мария Аврамова. Археомагнетизма се занимава с изследване на поведението на древното геомагнитно поле в археологическото минало. То е една симбиоза между геофизика и археология, като изследванията на магнитните свойства на материали от горяла глина са незаменим източник за информация на поведението на геомагнитното поле в праисторическото минало. Това е така наречената права задача на археомагнетизма. От друга страна, на базата на натрупаната информация за древното геомагнитно поле, археомагнитният метод може да се използва за абсолютно и относително датиране на новоразкрити археологически структури и обекти. Това е така наречената обратна задача. На базата на многобройните изследвани археологически обекти на територията на България има компилирана богата археомагнитна база данни за България, като основоположник на тези изследвания е професор Мери Ковачева, която започва изследванията още през 1965 година. На основата на тези дългогодишни изследвания в момента археомагнитната база данни за България включва повече от 300 отделни археологически обекта от цялата територия на страната, които обхващат различни периоди на археологическите изследвания от неолита до съвременността, като нашата археомагнитна база данни е най-дългия локален ред археомагнитни определения в света и покрива почти непрекъснато последните 8000 години, като освен това са обхванати и трите геомагнитни елемента, както за посоката, деклинация и инклинация, така и палеоинтензитет. На базата на тези реперни геомагнитни криви са изчислени с статистическа обработка археомагнитните криви, по които се провежда датиране на новоизследваните археологически обекти, което е един много ценен източник на информация за археологията. Следващото направление в нашата работа е свързано с изследване магнетизма на почви и седименти. Както е известно, почвите са един много ценен, но невъзстановим ресурс за човечеството и затова изследването на техните свойства с цел опазването им и използването им по един добър начин е една много важна задача. С магнитните изследвания на различни видове почви от България, ние можем да дадем много детайлна и точна информация както за процесите на образуване на тези почви, така и последващите влияния, които те изпитват, както от естествени, така и от антропогенни фактори. Следващото направление в нашата работа е свързано с палеоклиматични изследвания, които се провеждат върху
льосово почвени седименти, които са разпространени в Северна България, в Дунавската равнина. Тези седименти съдържат редуващи се пластове от палеопочви и льосови наслаги, които са образувани по времето на топлите и студените епохи през последните 800 000 години. На базата на нашите магнитни изследвания много детайлно и с голяма прецизност се извлича информация за вариациите на климата, свързани с магнитното обогатяване на почвите по време на топлите епохи и натрупването на седименти по време на студените епохи. Като от нашите изследвания е установена една много добра корелация с изотопно-кислородните криви, които също отразяват палеоклимата и са получени по дълбокоморски седименти от Атлантическия океан. Това също така допринася към едно по-мащабно изследване на палеоклимата в Европа, както и в света. Другото основно направление в нашата работа е свързано с оценка на антропогенното замърсяване, което ние провеждаме с помощта на нашите магнитни методи. Нашия метод се базира на факта, че повечето източници на антропогенно замърсяване, които емитират опасни за човешкото здраве тежки метали в атмосферата, съдържат наред с тези тежки метали и силно магнитни частици, които при отлагането си върху повърхността на почвите, в седиментите или в градска среда, във вид на прах, повишават магнитните характеристики на съответните материали и по този начин, чрез нашите измервания, ние можем много ефективно, бързо и на много по-ниска цена от класическите химически анализи да определим в коя част имаме силно замърсяване с антропогенни материали и в коя част имаме една чиста околна среда. Например, на базата на изследване на улична прах от различни населени места в България, установихме, че тази улична прах има права връзка с броя на населението в специфичното населено място, което ни показа, че основен източник на замърсяване в градската среда са автомобилите и многото антропогенни емисии, които са свързани не само с горивните системи на автомобилите, но и с ерозията на различни части на автомобилните тела. Друго важно изследване също ни позволи да намерим връзка между магнитните свойства на отложена прах не само във външни условия, но и във вътрешни помещения с смъртността, породена от сърдечно-съдови заболявания в редица градове в България, което е също един важен резултат, свързан и с оценка на здравния риск за населението. Едно направление, което се развива в последните години в лабораторията, е свързано с определяне на температурите на изпичане на керамика, която е намерена в различни археологически обекти. Като ние използваме също един специфичен метод, базиран на измерване на магнитните характеристики на останки от керамични съдове от различни епохи, за установяване на максималната температура, до която е бил изпечен съответния съд в миналото. Това дава една много важна информация на археолозите, свързано както с технологичния процес на създаване на тази керамика в миналото, така и свързана с много по-общи въпроси, свързани с миграцията на населението в древността, с пътищата, по които е внасяна различна технология или продукция в археологическото минало. Нашата работа има редица специфики и предимства, които биха били интересни за младите хора. Нашата работа е свързана както с теренна работа, за събиране на проби, не само в нашата страна, а и в чужбина,
След това ние обработваме нашите проби с една уникална научна апаратура, която е налична в България единствено в нашата лаборатория. На тази апаратура ние измерваме магнитната възприемчивост, която се използва в редица изследвания, както за индикатор на степента на антропогенно замърсяване, така и за степента на обогатяване на почвите със силно магнитни минерали. А също така този параметър ни позволява да оценим и степента на обгаряне на глините, събрани от различни археологически обекти. Пробата се поставя в държача и чрез програмата, която управлява апарата, се вкарва държача в измервателната бобина. Тази апаратура е с много висока чувствителност, освен магнитна възприемчивост, тя може да измерва и анизотропия на магнитната възприемчивост. Това е свойство, което проистича от нееднородността на материалите, които изследваме. Тоест имаме едно преференциално направление, по което имаме засилени магнитни свойства и направления, по които тези магнитни свойства са по-слабо изразени. Ние използваме различни лабораторни измервания, в които е възможно едно творческо съчетаване на научните подходи, които са известни в нашата практика, но приложени за всеки отделен конкретен случай. Работата в нашата лаборатория е на много високо международно ниво, в резултат на което нашите постижения бяха възнаградени с една награда, национална научна награда Питагор през 2019 година за най-добър утвърден учен в областта на инженерните и физически науки, което мисля, че е една много добра атестация за качеството на нашата работа, тъй като това е единствената награда Питагор за учен, работещ в областта на науките за Земята. Тъй като в нашата област е много по-трудно, може би, публикуването на работите в едни от най-престижните списания, поради спецификата на нашите изследвания.